Здраве желаем! В днешния клип ще направим колкото са може набирания и целта на чаленджа е да направим 1000 набирания за възможно най-малко тренировки. Исках да направя 120, но стигнахме до 100 и реших да приключа за днес, за да не се пренатоварвам, защото да имам сила за следващия път. Следващия път ще направя поне 150, но може да ги направим за около 7 тренировки, ако успея, ще бъде страхотно.